Добър ден! Добре дошли в поредното видео, в което отиваме да се учим да караме мотор. Само да видим тази раничка тук. Малко ми пречи, купих си нова раничка за бедрото. Първа трябва да свиквам с нея, малко трябва да я повдигна по-нагоре. Ще ви я покажа после. Ама не, това е най-важното в момента. Както казах, отиваме пак на полигона на метро да си потренираме уменията с Гергана, да затвърдим наученото. Тя вече е правил сморки. Днес ще опитаме да ме повози, обаче трябва да се престрашиме и аз и тя. Другото, което е, трябва да започнем да бутаме мотора, защото все още не сме го правили това нещо. Ще потренираме усморките днеска, бутането, и дано се престрашим и двамата да ме повози малко. Аз не съм никак лек, 96-97 кг съм. Ще видим как ще го измислим. Малко да позагрее днес, ще преценя на място дали ще го правиме, защото, както ви казах, аз съм доста по-тежък от нея и... Абе, то ще се покаже след малко, дет се вика. И както вече казах, бутане на мотора на усморка, назад, напред, ще се опитваме такива неща да го маневрираме на ръка, на бутане. За пръв път ще го правим това днес, така че то трябваше оттам да започнем. Ама нали знаеш, както казват хората, понякога първо трябва да се научиш да летиш, а после да ходиш. Иначе тая раничка, дето си я купих за бедро, си я купих с цел да мога да пиша звук от нея, да слагам диктофона там и да се чува звука на мотора. Видях, че някои хора така го правят. За момента малко ми стои неудобно, защото малко ми пада ниско, близо до прасеца. Не може да се регулира чак толкова много, да се дигне нагоре. Късо е велкрото. Ще ви покажа след малко. Аз я поръчах онлайн, не съм я мерил, не съм я тествал. Готина е на Alpine Stars. Освен за бедрото, се връзва и горе за кръста. След малко ще ви я покажа, като спреме там на полигона. Дано си върши работата добре иначе, защото ще са едни 100 лева на вятъра. Все още не сме записали курсове тази категория, защото тя трябва да си смени книжката от английска към българска. И преди 3-4 дена отидохме да го направим това нещо в КАТ. Пуснахме документи. Оказа се, че тя в момента е с изтекла английска книжка. То всъщност не е с изтекла. Ами вижте каква е процедурата. Значи, когато си с чуждестранна книжка, като не си с българска, когато се прибереш в България, имаш право 3 месеца да шофираш с тая книжка. След това е невалидна. Обаче през тия 3 месеца, ако излезеш някъде навънка в чужбина, ти се подновява за още 3 месеца. Обаче тя е тук вече 6-7 месец и ние това нещо не го знаехме. И сега дори колата не може да се шофира. Само един месец чакаме да й издадат новия документ, защото трябва да се свържат с английското правителство, да видят дали там няма глоби, да я проверят, истинска ли е книжката, не е ли там, всичко как си му е по реда. И както ви казах, няма бърза поръчка експресна за тая услуга, така че ще се наложи да почакаме един месец и през това време тя остава пешеходец или градски транспорт, или пеша. Метро в Пловдив няма. Той е част от градския, де? Както и де. Та така, малко е неудобно това нещо, дет ни се случи. Обаче, това е нещото, което ни възпрепятства да запишем курсовете. Защо? Защото първо трябва да си издаде българската книжка с категорията Б, която си има тя. Тя е придобита в България, тая категория. Просто 10 години е била в Англия, там са иззели българската книжка, дали се и английска. Те в момента тук от българския КАТ и върнаха английската книжка, обаче въпреки това тя вече е в системата и не може да шофира с нея. Едно, че са минали тия 3 месеца, второ, че вече тя, нали, е подала документи за нова книжка.
Така че това е процедурата, чакаме месец. През това време ние ще се обучаваме, ще караме, ще трупаме знания и опит и след това ще видим къде ще запишем курсовете. Живи и здрави да си изкара категория. Миналата седмица ходи да си купи едни хубави ръкавици на Рича, ще ви ги покажем и тях след малко. И така лека по лека ще се оборудваме, якенце, мотушки. Днес времето ще бъде с нас, какво? По-силно! Знам го това, това куче на кръговото, спокойно. Само не дей да се опитваш да му бягаш от мотора, ако е там. Защото ще паднем. Тия кучета, е видимо майката, каква ще е мотористка с тия кучета, като я е страх? Това куче може да е в обедна почивка днес. Може да го няма, ето няма го. Ама ние трябва да се стресираме предварително, много ясно. Както и да е. Почти сме на метро на паркинга. Ето още един хорнет. Здрасти! Поздрави на колегата се стършела! Хорнет forever, motherfucker! И така, дами и господа, пристигаме на, на паркинга на метро, където продължава нашето обучение. О, там има някакви хора, дето карат. Предния път имаше един дет се караше на жена си с един бял джип. Сега като гледаме черен джипа, иначе пак е Мерцедес. Така. Ние ще си минем ето от тука. Времето е перфектно, подходящо е и за снимки, не пече, ако остане така ще бъде супер. Спираме си тука на нашето място. И се приготвяме за фигурите. Айде. Готови, моля? Различно, слизай. Нещо са го пренаредили май. О, да, не май, направо си го пренаредили и то доста. Може да е имало изпит. Те нали почват от 1 май курса им започва. А, да, те си го наредили, да. Те поснаха във Facebook, че им почва курс. Чакай да видим какво има тук. Аз не че много го знам сега, ама... Слава му си седи. Това знаеш ли какво е? Тук това е избягване на препятствие, мисля. Ето го. Да, мисля, че това е фигурата. Оттам се засилваш по жълтата линия и тук, където са четирите конуса, правиш ляв да избягаш това препятствие, което е в случая. Мисля, че е това, не съм сигурен, обаче на това ми прилича. Друго не знам какво може да бъде. Първо ще го покараш и после ще бутаме, така ли? Да. Еми добре. Според мен е първо започни малко с слаломчето ли там, после ще минеш на бавните. Окей, айде. Карай. Това е много мръсно. Ой, раницата. Майка му стара, това е подарък от печата, е. Ама виж как се оставила. Давай, айде. Как са ръкавиците? Добре, айде. Давай. Добре, ще остава малко да позагрее, да посвикне. Да си повръдка и после ще продължим с осморки. Може да направим и тази фигура избягане на препятствие, защото това не сме го тренирали до момента. Първо най-вероятно аз ще мина да видя как е. След това ще и дам и на нея. След това следва бутането и за накрая мисля да оставим возенето на пасажер, в случай аз. Стискайте палци да нямаме изпълнение днеска, да мине всичко гладко и безаварийно. Аз през това време мога да ви покажа новата ми прелюбивка.
Та, както ви казах, тия дена бяхме малко на пазар. Ходихме до един магазин тук в Пловдив, Motoboss се казва магазина. За пръв път влезнахме там. Тя си купи ръкавиците на Рича, които ги видяхте. Малко по-късно ще ви покажем по-така обстойно. Магазина се оказа доста спретнат и така дружелюбен като обслужване. Купихме си, всъщност собственика ни подари даже две бонета. Та това ми е и новото боне. А пък тая раничка, си я поръчах онлайн. Както ви казах, не съм я мерил, не съм я тествал, директно я сложих. Я да се съблека и ще ви я покажа малко по-така. Ето за това става въпрос, Alpine Stars. Ето тук ми идва леко нисичко и е точно на свивката. И я сгъвам заедно с свивката и трябва да я места някакси. Велкрото е малко късичко, това е само частта, която се залепва. И не може да слезе по-долу от това, в смисъл няма къде да се залепи. Ако искам да я дигна малко по-нагоре, няма как, виждате. Максималното е до тук. Те копчета, тик-такчетата също и те са на едно положение. Иначе се захваща за кръста. Ето го. Айде ще я сфола направо да ви покажа. За това говорим. Доста спретната и удобна, между другото прилича на тая раничка. Затова я взех. Разцветките са доста идентични. Добър ден, извинете за безпокойството. Портфейли, даже не съм си закопчал ципа. Тук имаме друг цип. Ето как изглежда. Така струва ми се водонепроницаема, да ви кажа. В смисъл, стилна е, готина е. Хубавичка е, това червенкото доста така дърпа окото. Това е за кръста колан. Който колан може да не го носите, ако не ви пасва. Може да си сложите ваш колан. Ето го. Може да си носите личния колан, с който си излизате примерно всеки ден. Това нещо, ако не ви харесва и не ви става, може да го махнете. Добре пасва на крака иначе, хубаво е. Мисля, че няма да изпотява. Единственото нещо, което е слиза много долу на свивката на крака, ето тук. Ето тук точно. И я защипвам по този начин. Трябва някакси да измисля вариант, да ми е малко по-удобно. Нали ви казвам, просто не може да се дигне по-нагоре, това е максимума. Ето я залепващата част на велкрото. Може би, ако я закарам на шивач, да удължи самото велкро, да речем, до тук, за да мога да ръкая това нещо да го направя, примерно. Така ще е по-добре. Ще се дигне малко по-нагоре и няма да ми пречи на крака, но максималното в момента е до тук. Абе, ще видим. Мисля, че е добра покупка. На връщане можем да сложим диктофона тук вътре, да пишем звук от тауспуха, защото, нали, от десната страна ни е генерацията, както и на МТ-то, така и на Хорнета. То на Хорнета са няма какво да се чуе, ама е така, само за теста можем да го направим. Това нещо влиза тук. Колеги мотовлогъри, имайте го предвид това нещо, споделям опит. Ако някой пък от вас го е правил, също може да ми каже да споделя опит. Аз нямам против в това да споделям някакви знания с вас, така че диктофона включва се, пъха се вътре в раницата, може да сложите отгоре нещо ветробранче или пък може да сложите допълнителен микрофон, с който да го сложите вътре с донапренче, сещате се, говорим за това нещо. Нали? Той е anal plug. Общо взето всичко за добрия звук. Камерата на каската, звука тук до генерацията и се надяваме да пишем хубав звук. Ще видим малко по-късно във видеото, сега ще обърнем вече внимание на нашия курсист, така да се нарече. Окей. Всичко точно ли е? Добре.
Тя си направи също TikTok. Тя всъщност има TikTok от преди аз да си направя. Тя си започна с морките вече, добре. Оставил съм я така на самотек да си прави, която фигура е удобно. Направи си TikTok, така, внимавай. И си поства някакви неща са, нали, знаете как е. Снимка с моторчето от това, онова, някое друго видео. И веднага започнаха да я нападат. Нали, тя е начинаеща и големите мотористи започнаха да ѝ пишат: имаш още много хляб да изядеш, това не правиш как трябва, онова не правиш как трябва. Започнаха състезателите от MotoGP, нали се сещате, тия деца, дето чешат клавиатурите, така ли беше? И ми става малко тъпо, защото, нали, днеска дет се вика в интернет, всичко живо разбира, знае. Ние не сме автошкола, както казах за хиляден път. Ние сме просто едни ентусиасти, които предаваме знания от човек на човек, като фолклор. И да, така е, има още много хляб да изяде и много вода да изтече. Но никой не се е родил научен. Важното е, че има желание и се отдава. А за господа разбирачите, просто мога да им кажа да си гледат работата, защото те също са били на това дередже. И да не бързат да критикуват, защото до 2-3 месеца може да кара по-добре от тях. Сега не може да тръгне от първите, от първите стъпки веднага да прави някакви по-особени маневри, по-бързи, да тръгне на задна гума, дето се вика. Тя е начинаеш моторист. Какво искате от един начинаеш моторист, не мога да разбера. Haters gonna hate, lovers gonna love, potatoes gonna potate. Такъв е живота, такъв е живота. Вече всичко е в интернет, всеки разбира, всеки знае, всеки може, всеки дава акъл, всеки обича да плюе. Риска на професията, дами и господа. Въпреки това, ние си се кефиме, караме си, споделяме тия неща с вас. Ако сме полезни по някакъв начин, полезни сме, ако не, то си остава за нас така или иначе. Какво има? Пречат ли ти? Кое? Ръкавиците. Да, почини. Да, дайте му да ги покажем. И що трепериш, ма? Айде, слезни от мотора и ще ги покажем. Извинете, рейсинг перформанс има ли? Така, обърни. Двойно залепване. Протектор. Котрето не е зашито, ама, нали, рича е марката, дълги са, ръкавчето може да влезе отдолу. Удобни ли са ти? Да. Момчето, дето ни ги продаде, каза, че са от кожа от коза. Не са телешки като опинките. Еми, от коза за коза. Ама дали не бяха? Дали не бяха другите от коза, ние зелените? Не, мисля, че тия също бяха така. Абе, от коза, от овца, от куче, от котка, все тая. Важното е да са здрави и да си вършат работата. И да са ти удобни. Да. Те се подпуснаха малко, нали? Да, мисля, че не съм много курва. Добре, хайде направи малко пауза. Аз през това време ще искам да видя само тая фигура, дали е избягване на препятствие. Добре. Е, сега ще се кача да го тествам. Чай да сложа и моите скъсани телешки говеда. Говеда ли са, телета ли са, козлета ли са. Е така, да лова тако, да не лова уроки. Нека скача това пръст тука. Не знам къде ми е трилобайта, трябва да го намерим. Да си ги поноса и тех, те са чисто нови. Избягване на препятствие. Мисля, че е това. От тука трябва да вземем завоя. Аз не знам откъде се засилваме, де? Откъде е ускорението? Сега ще мина бавничко, само да го видя като трасе как е. И тук може би трябва да спрем, не знам. Мисля, че е това. Аз дори не помня с каква скорост трябваше да си, за да го избегнеш това. 50. Не, 50 аварийното спиране. А избягване на препятствие не знам с колко е. 30, 40. Чай да покарам малко да го видим. Thank you.
50 е доста за тази маневра. Дори не знам трябва ли да бия спирачки, не помня просто как беше фигурата. Ако някой знае с колко трябва да се движа и на коя скорост, ще го мина на втора, ще опитам с 30, да не знам. Да изгрея малко гумите, бързо спиране, бързо потегляне. Понеже гледам в препятствието и не мога да видя с колко карам. Сега ще погледна кадъра. Тук завлачи ли ми гумата? Не. Добре. Я да видим с колко съм минал. На последния дубъл. Сега ли беше най-бързо, да? Да. Това какво е? А това какво е? Дъждец. Не можахме да видим с колко караме, поне не се вижда на камерата, вкъщи ще го видим на компютъра. Тук е много мръсно днеска, гледай какво е, гадост. Нашия спот. Мини бавно, да видиш как е. Мини на първа. С 10-15, с колко ти е удобно. Аман от тия дъждове. Топа, не се спре бе човек, това скапано време. Колко му е лъскав вентила отпред, обаче гледай го. Шайни, шайни. Тупо. Като не гледай скоростта, гледай си препятствието. Там където са четирите конуса, оттам вече трябва да почнеш да изнасяш, за да направиш левия. Ти ще го усетиш, давай. Айде, бейби, давай. Да застане тук да я шашна, да ме избегне мен, или да ме центрова и да се знае. Не бързай, бавничко. Бавничко. Добре, давай пак. Ето го препятствието. Тия три конуса. Дай сега на втора. Втора! Окей. Okay. А така, вече сме на втора. Дръжай тая скорост. Нямам си на идея с колко минава, може би с 20. Добре, малко по-добре беше. А така, оглежда се. Чакай да ти кажа нещо. Знаеш ли как можеш да го оттренираш? Без конуси. Можеш да го направиш, примерно, ако си харесаш някой друг конус, да минеш до него и да ти е чисто напред и да кажеш от тука, ще направя тая маневра. Тук ми е по-добре, защото виждам къде и какво трябва да направя точно. Не да се чуда кой да се избере и какво да правя. Ми,
дори и да няма конуси, просто в един момент можеш да решиш да опиташ да завиеш резко малко по... Тук ти е по-удобно. Добре, можеш да започнеш да изнасяш мотора, ако караш по-бързо, трябва да предприемаш маневрата малко преди конусите още. Четирите, да. За да можеш, когато влезеш вече вътре, леко да си го наклонила. Да си така, за да избегнеш. Обаче това е с малко по-висока скорост, ако караш. Нека ти стане удобно и тогава. Хайде. Днеска ни е много ден, тя самата ми каза. Нали знаете, че има такива дни, в които не сте особено добри в карането? Мен ми се е случвало лично да излизам на страх. Кво стана, не те видях? Там, какво направи? Малко да се гласна в конуса. Не ти го бутна? Ритна за крака. А, добре. Няма страш. Това няма нищо общо със скоростта, дето ти имаше преди малко. Еми, сам минах по-бавно. И това ти казвам, че преди малко идваше с 45-50 поне насам. Така, вижда ли се как става? Аз виждам, ама не знам дали как ти идеш. А тялото? Виждаш ли ми тялото? Какво права с тялото? Добре, браво! Това беше най-добре за сега. Айде от тук да ни преча, да видим от тук как стоят нещата. Браво! Браво! Опипва, опипва, всеки път малко по-бързо и малко по-добре и малко по-наклонен. За последните два пъти беше много добре. Аз май намагам много преди да дойда. Ами то така ти се струва, ама добре минаваш сега. Аз нали ти казвам, не знам каква е скоростта, ама нали сега се учиме, не е нужно да е... Не, аз не гона за скорост, аз искам да кажа, че аз искам да мина с тая скорост, ама просто пускам гъста. И примерно от 32-3 падам на 25. Аз не знам дали... Не мигаш. Мигам. Не знам дали пускам гъста, аз сега също я пускам, нали? Все тая, важно е да добиеш представа какво се случва. Ще разберем каква е скоростта, но тогава ще работиме с работна скорост, работно темпо. Писна ли ти тази фигура? Ако искаш, направи нещо друго. Не, просто не знам дали правя още нещо. Ами, то с работа става. Давай. Тренирай. Преди малко те беше страх, сами на по-добре тук. Да се махна. Добре, махам се. Айде от тук да видим. Ами добре, чай да ти кажа да свали визиора. Ама свали си визиора! Свали си визиора! А, така. Всяко нещо с времето си, бе, така е. Повторения, повторения, повторения. Ще ме газиш ли? Барчето отвори ли? Кое е моето? По-малко. Това. Благодаря. Хайде, Джона. Разпознах те. Гледам ти влоговете. Много яко човек. Много яко. Браво, Липър. Ето къде ще се. Нищо против да го снимем малко. Не, не. Супер. Да, толкова го купихме, да. Това коя година е? И седма? Не, и девета. И девета? Да. Инжекцията от кога тръгваш от ОСМА? ОСМА? Някаква идея. Някаква идея. Аз не съм много. До кога само карам. Опитвам се да карам. Начинаеш се ми. Ама с карам? Да, да. От тука ли го взети? От тука, да.
Защото един приятел има автошкола, но в Бълъзря. И сега търси да си купи тъфлиска инжекционна. Те е по-добре вкарва. Ама... Скъпи, скъпи са, човек. Много се дигнаха цените, бе. Да. Много се дигнаха цените, човек. Ама то... Те така, някакъв балон, ден се наду. Преди година да. И половина... Мотори... Значи този мотор беше 3400 преди 2-3 години. Сега е 4700 взече. Да, да не си като всичко. Ма какво стана с тия мотори? Като всичко. Ти кажеш, че купуваме златни мотори, че? Иначе е много готи мотори. Научил се къде да... Как да натренирам завоя и разни такива. Смисъл да го накланям повече. Това ли притеснява? Да, това притеснява. Има ли някакви къде да се запиша, примерно на някакви курсове, някакво да прави? По-скоро имаше служанци, дето правиха. Може ли аз да кажа? Да? Скоро би излезна във Фейсбук, не знам откъде, някакви курсове, които да учат точно на тия неща. На по-екстремно каране, нали, на завои, на лягане, на... Но не съм попаднал, не знам къде. Наскоро попаднах в София. Той е някакъв курс, мисля, че е 900 лева на няколко етапа, ама трябва да го намеря във Фейсбук къде беше да. Точно. Някаква реклама ми излезна. Ама на Карани откъде беше това? На Сапарело баня. Не знам. Има. И аз съм ги виждал, падал съм и аз на тях. Ама по София, тук за Пловдив не знам. Иначе има. И това не е никак лошо да се отиде. Аз не съм ходил на такова нещо. Нали, чисто от към парите. А и малко ме беше страх. Честно казано, защото да не се потроша мотора. Нали, там ги карах. Значи има два вида. Сейфти или по-агресивно, да. Това, което ти искаш. Две са школите, един и същи човек май преподава. Знам, че Ангел Караньотов имаше такова нещо. Той е създател от ета наша. Сещаш ли? Той за така ти кара. Той имаше такава школа, обаче тя май е за напреднали. А отделно, ако искаш, виж влезна в тая група, дето е София Райдерс. София Райдерс. Да. Влезни в тая група, искай членство. И там направи един пост, защото са във Фейсбук. Те организират. Ти имаш ли? Да, мисли, сега ще погледна с телефона, какво съм видял. Дай да го спреме това за мен. Митко ни каза, момчето с по-новия Хърнет, защото той е изкарал курсовете наскоро, каза, че с 50 трябва да сме на ония големия червения конус. Оттам да намалим и вече да направим това маневрата избягване на препятствие. Ще опитам да го направя, за да мога да преценя колко е сложно. Не мога да преценя сега дали ще... Да повторя ли? Айде. На коя ги вдигна? На втора. Добре, значи ускорение до 50, на конуса с 50 и оттам намаляме скоростта и правиме маневрата. Даже сега май по-бързо минах, не можах да видя над 50, ама според мен е постижимо с малко повече практис. Степенката си седи, докато не се кача. Може да държиш предната спирачка. Ръкавици, да. Можеш да държиш предната спирачка и да балансираш мотора с краката и с кормилото, като се качвам. Няма да стъпвам с левия крак и да се напълвам, защото ще ти натъжа много. Тежък съм. Добре. Ще се преметна така. Караме само направо. Трябва да тръгнеш с малко повече газ. Сега и да угаснем не е проблем. Като каквото и да става, не дърпай резко предната спирачка. Ако нещо има затруднение, аз също ще пусна краката. Но по принцип не трябва да ги пускам, така че... Окей? Okay. Добре. Дръж го. Така. Okay. Ами готов съм. Майко. Господи ти, който си на небесата. Не мога да дигна степенките.
пенката много се тежи. Айде ще подстана малко, дигни. Слагай краката на земята. Съзива съм. Дръжиш ли? Да. Ще си преместа тежеста. Давай. Тежък ли? Не знам. Добре, не, хайде. Само направо baby steps. Ако трябва първо само с краката да усетиш тежеста. Хайде. Тежко ли? Насякъде ходиш. Еми, насякъде ходя. Ето така по-близо до теб, третия по-дом. А, така пътка ще ми пръвнеш. Спокойно, дишай. Айде, обрате, не там горе. Как? Пускай синителя, пускай, пускай, без синител. Върти ме, давай. Повече газ, повече газ. Спокойно, спокойно. Много смешно. Супер, чакай да спрея. Държиш ли, майде? Да. Сега с baby steps обръщаме краката долу. Краката долу. Полека, полека, лека, полека. Полека спираме, полека спираме. Айде сега пак продължаваме. Не, не завиваш сега. С тръгване не завиваш. Тръгваме направо и лека, полека завиваш тогава. Айде, контролирай го. Готови сме, давай, ние. Пускай, пускай, пускай. Возят ме! Айде, ускорение! Ускорение! Спокойно, все едно ме няма, давай! Баста. Газ, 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 газ! А така, газ! Ма по-спокойно ми ги казвай! Добре, защото усещам баланса, газ! Браво! Сега задна гума. Давай ускорение, задна гума. Айде, бе! Ама, Миро, ти не се държи. Държа се с задната. Отзад се държа отляво. Взимаме завоя без да дърпаш единител. Просто опускаш леко гръста. Давай. Давай сега с газ. Завиваме. Завиваме. Бейби, по-тихо, пробвам те. А, добре. Точно така. Не пипай единител. Газ. Тоже една втора до отбор. Браво, мерси! Аска! Айде там, обратно слизам да усетиш колко е лек мотора сега без мен. Аска, браво, браво, газ. Аска, виж като дадеш газ колко повече балансира. И как излизам от завоя хубаво. Ръката. Аз сега карай да видиш колко е удобно и колко е приятно. Чакай. Браво. Айде ти си. А, друго е, нали? Нали знаете усещането, като оставите пасажера след това, че му направите много, много по-добре маневрите и много по-лесно е. Да не говорим, че аз съм... Да не казвам колко кила съм, ама... Като съм гладен, съм 95,6. Като се наям, по-добре да не знаете колко съм. Черния, виждаш ли го черния? Бавния слалом. Добре, свалям каската и ще хода там да я поснимам малко. Айде, бавен слалом. Ние сме. Пълен покой. И започваме фигурата. Браво, бе! Добре, първия път. Айде да го направим и обратно. Е така. Защо не?
Добре, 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 ти си, браво. Добре, браво бе, ебала. Как го хвана? Много добре. Абе, има усет. Доволен съм, браво. Не му даря да угасне. Една идея по-бавничко. Добре, няма нищо, спокойно. Имаме напредък, имаме всичко. Просто не трябва да бързаме. Не псувай! Ще изгубим детската аудитория. Добре се получава, не дей да се нервираш. Сапа осморка ли? Добре. От фигура в фигура. Окей. Най-до сморки. Добре. Славомче. Добре. Супер. Браво бе. Много добре. Ево. Сега обаче друго се питам аз. Е това там нещо черното. Какво ще го правим това там черното нещо? Ще ни изчака ли? Ще ни подмине ли? Един Господ знае. Пак скапания вятър. Ай го там вали вече, сипе се. Да. Ще ни подмине. Ако се сипе, просто дъжд. Как е с втори човек, почти 100 кг отзад? Не знам, може би малко по-стабилно ми е. Стабилно? Да, после по-пероши нещо. Е, бах ти определенията, човек. По-трудно ли, по-лесно? Смисъл? По-лесно ми бе, не, по-лесно не ми е толкова трудно с тебе отзад. Все едно се качвам от голфа на Ягуара. По-тежко? По-тежко, да. А на завоите? По-тежко, защото не знам колко, нали, да... Да се наведеш? Да навия, ама... А спирането също? Е, аз колко те возих и карах с 5-10. Еми, пак не е малко. Айде пак. Да ме возиш? Ако не те е страх. Do you dare? Уф, айде, чеки. Айде, качвам се пак. Готова ли си? Стъпи здраво. Това ни предната спирачка. Газ ли му даваш? Да. Майко. Готов съм. Горкия мотор. Еми, горкия мотор един да слезе. Ей, с това не го помислих между другото. Кое? Че сме му дебели. Че съм му дебел. А, и двамата са. Айде, айде. Гледаме напред. Като дърпаш седител точно на завоя. Не съм го дръпнала. Или като обираш гъста, става по-страшно. Добре, добре сме, не е лошо.
distractions every anger. Tomorrow comes and goes before you know. So I just had to let you know. Кога я отпуснеш ли гъста, става страшно. Прецени си цялата траектория. И след като изправиш мотора... Мадафака! Не в конуса, ма! Гиргано! Не в конуса, ма! Разсейваш се! Хайде си събираме багажа и да ходим на тъпо. Мадафака, не може да не пади да гледаме. Е, сега ще пусна върху теб, като спираш. Лицо. Ама то гръмна, нали? Да. Де е ба майка му? Ако искаш да изчакаме, да не тръгвам още. Карай докато не завали, ние бързо ще съберем. Смисъл дано не завали, да, ама така като гледам... Виж, е там е. На къде духа вятъра? В замената? Значи го закара на там. Към Пловдив. Какво да правим, да разнам. Много странно, виж как черния и бели облак ще се цункат. И ще си направят малко облаче. Айде, айде, карай. Излезе малко вятър, така че е по-внимателно. Карай, дошли сме да караме. Пейни си водичка. Добре, айде, карай, докато не е дошло мат мокрото. Тук може ли да ни удари грамотевица? Еми е болимо майката, ама може и да разберем след малко. О, там светна! Добре, разбрахме. Всичко е точно. Степенка, честито, взимаш изпита. Айде да си ходим, че стана сабалето и стана много мокро положението. Его е там, Светка. Къде ще влеземе? Под паркинга? Под навеса? Да. You so fucking precious when you smile. Hidden from the back and drive you wild, yeah, yeah, yeah. Girl, I lose myself up in those eyes. I just had to let you know you're mine. Hands on your body, I don't wanna waste your time. Feels like forever. I'm so fucking happy you're alive. Айде там, добре, да не пречим, давай. Swear to God I'm down. If you down, all you got to say is right. Girl, anything I could do just to make you feel alright. И сега какво чакаме да дойде и да отмине? А да видим. То, ако не идваше, е най-добре. Къп пак е жега. То вътре може да се влезне. Потегляме. Мигам, нали? Да. Е, подмина ни? Какво? Ма стана време за прибиране. Че има и друга работа да вършим. Сега говоря през бонето, сигурно доста боботи. Добре, да опитаме сега
как ще се чува, ако сложим диктофона в чантичката. Макар че то от тая генерация няма какво да пишеме толкова. А, Маринка, нищо, поне да чуя горе-долу как е. Сигурно има по-шум на ровента от него. Знаеш какво, по някое време ще спрем записа там по пътя, защото то ще ми е пробно, няма да му давам газ. То трябва с моя мотор да се тества, майде. Да, слезни и ще го махам този диктофон от там. Давай. Дано нещо се е чувало, да не е само вятъра. На време си тръгваме. Все е тая, мене кръка ми е тука. Дали тука, дали тука. Тука е тъмничко вече. Тъмна. Ще приключваме ли? Приключваме. Ще ме снимаш ли? Да те снимам? Да. Айде пейс от мене! То няма какво толкова да кажа. Искам да кажа, че съм доволен. Добре се справиш. Не очаквах, че ще се справиш днеска с возенето. Ти беше подготвен да паднем. Беше подготвен за травми. Ми бех подготвен да скачам и да хващам мотора между другото. Ма не се случи, това е добре. Да, знам, може някой друг път да се случи. Може да. Никой не е застрахован. Може да. И ти да се наложи да скачаш да тамнеш мотора. Да. Никой не е застрахован. Всички ще умрем. Ай, не днеска, не скоро. What do we say to the God of Death? Not today. What do we say to the God of Death? Not today. Not today, да. Ай, ще се видим пак. Стига толкова философии. Да. Peace, motherfucker. Ай, чао. I just had to let you know. Oh my god, where did the time go? I wish the hours would go slow. How is it 6 a.m.? Your touch is failing.